Една от основните стъпки след като сте се регистрирали като инфлуенсър е да оправите своя профил. Влизаме в профил, тук може да добавите снимки, да ги местите реално, ако искате да промените профилната си и просто да изтриете в случай, че сте качили някоя грешна снимка. Второто нещо е платформите. Тук може да добавите платформа в случай, че сте забравили някоя платформа. Имаме всички платформи реално, избирате си една и по същия начин, както в онбординга, попълвате линка и я добавяте. Също така много важно нещо е да обновявате последователите си, когато ви виждате някакъв ръст, примерно 500 последователя, 1000, 10 000, няма значение, добавяте ги колкото по-често, толкова по-добре за вас, така че ги обновявайте на определен период от време. Най-важната част в този клип реално е портфолиото. Сега ще видим как да добавим портфолио. Така, в случай, че имате реално такова, натискате, нали, качи файл и добавяте видео. Т.е. портфолиото поддържа видеоклипове, като важното тук единствено е видеото ви да няма трейдмаркове, да сте го свалили от социалните мрежи и да се вижда, нали, TikTok или Instagram и така нататък, понеже това е едно от основните правила в платформата. Може да ги прочетете в началото, както виждате. Ето тук в Център за успех има много важни правила за платформата. Съветвам реално да ги прочетете, но да се върнем на портфолиото. Качваме файла, качваме видеото и пишем заглавието, примерно колаборация с някакъв бранд. Вие ще си запишете по-хубаво име, със сигурност заглавие. Супер кратко описание, то не е толкова важно, просто описание реално какво сте направили, примерно показване на продукти и така нататък. И реално тук може да селектирате платформата, за която сте го правили. Т.е. тази реклама за коя платформа е била. Ако е UGC, нали, пишете UGC. Селектирате, да. И реално добавяме портфолиото и както виждате вече е добавено. Т.е. много е важно да добавите качествено портфолио. Това ще помогне най-много за поръчките, но не се притеснявайте. Ако нямате реално портфолио, това, което мога да ви дам като съвет, е да вземете някакъв продукт и просто да му направите реклама, просто да го снимате и да качите тези клипове, така реално бранда ще има представа как говорите, нали, как снимате контент, така че силно го препоръчвам това да направите в случай, че нямате портфолио. И реално вече, както виждате, пак можем да драгваме портфолиото, можем да го местим на позициите, можем да го изтриваме, може да едитваме дори портфолиото, в случай, че сме объркали нещо, така че всичко сме го измислили. Също така може да влезете в настройки, да си смените профилната, да я премахнете. И силно препоръчвам, както бях казал в посредата на клипа, е да влезете в Център за успех и да прочетете и как да създадеш перфектна обява, как да направиш реално правилата в платформата, извинявам се, и как да получавам повече поръчки. Също някои ще излязат скоро, така че следете ги, четете ги, със сигурност са много полезни. И реално следете YouTube канала, понеже други клипове също са важни. Тук ще качваме неща, които са полезни за вас. Така че това беше за днеска в този клип. Благодаря.